Сега към новината, която следим от снощи. Отвлеченият в Арабско море български кораб Руен е собственост на български морски флот. Плава под малтийски флаг, на борда му има 18 души екипаж, от които 8 са българи. Корабът е под контрола на похитителите, но няма непосредствена заплаха за екипажа, съобщи собственикът български морски флот. Плавателният съд е взет на абордаж близо до остров Сокотра край Йемен. По този търговски маршрут минават около 12% от световната търговия. Какво още знаем за отвечения кораб и реакцията на държавата? Християна Червенкова работи по темата. Христи, добър вечер! Добър вечер, Иване. Изключително скъдно остава информацията и през втория ден, след като разбрахме, че поредният кораб с наши сънародници е отвлечен, този път обаче в Арабско море. Действително все още не се знае дали става въпрос за морски пирати или за въоръжени бунтовници с политически цели. Последната информация, с която разполагаме, е, че корабът Виктория на военноморските испански сили пътува с пълна скорост към българския кораб Руен. Операцията се казва Аталанта и тя е на силите на Европейския съюз за борба с сомалийското пиратство. Също така знаем, че корабът Виктория се придвижва към корабът, който се предполага, че е отвлечен от пирати. В ход е операция на международните военноморски обединени сили. Българските институции също се задействаха и са се свързали с дипломатическите представителства в региона, партньорски служби, които евентуално могат да помогнат и на корабособственика да се свърже по някакъв начин с екипажа на българския кораб Руен. Детайлите в репортажа. На 14 декември от кораба Руен е получен сигнал за нападение от неизвестни. Атаката става на около 400 морски мили източно от остров Сокотра и Йемен и на около 700 морски мили от бърговете на Сомалия. Очакваме по някакъв начин някой да се сложи с нас от похитителите. Всички сили, които контролират безопасния трафик в района на Аденски залив и ако искате и Арабско море, са информирани. На борда на кораба има 8 български моряци, 9 от Миянмар и 1 ангълски гражданин. Въпреки че корабът е под контрола на неизвестни похитители, от български морски флот смятат, че няма непосредствена заплаха за екипажа. Все още не се знае кои са нападателите, дали това са бунтовници или пирати. Хутите се опитват да превърнат Баб ел-Мандаб в морския вариант на Газа. Тоест Газа, това са сухопътните битки, а Баб ел-Мандаб те се опитват да бъдат морските битки. Според капитан Димитров, нападателите са класически пирати. Не е изключено екипажът да се е скрил в специална паник стая на кораба. Цитаделата, това е помещение на кораба, което е абсолютно автономно и се заключва и там всъщност могат хората да се укрият и то е защитено с много голяма степен от външен достъп. От български морски флот работят с всички международни организации и партньорски служби, за да гарантират безопасността на хората на борда. Реакция дойде и от правителството. Обикновено там трябва повече тишина, за да се проведат също преговори. Все още има известна неяснота как ще се развият нещата през следващите 1-2 дни. Направено е необходимото, за да бъде предадена информацията на всички партньори и институции, на които ще разчитаме да окажат съдействие. Компанията собственик е информирала и семействата на моряците от екипажа за инцидента. Припомням ви, че от 19 ноември в плен на йеменските хути е корабът Galaxy Leader. Заедно с екипажа на борда има двама българи. Това са капитанът и помощник капитанът, които остават в плен и неизвестно къде. Хутите превърнаха кораба Galaxy Leader буквално в туристическа атракция. Моряците от похитения кораб бяха получили разрешение за ограничени контакти с близките си, но в момента не е ясно точното му местоположение, нито кога и как те ще се върнат обратно при близките си, дали плавателният съд ще бъде освободен от хутите. Корабът остава закотвен някъде край бреговете на пристанище в Червено море. Християна Червенкова за отвлечения български кораб. Благодаря.